Здравейте, потребители от YouTube, това е втори епизод на Майнкрафт оцеляване. И така, сега връщам се към нас. Ето една кожа, супер. Връщам се към нас, за да бия малко зомбита. Така, надявам се да не съм се загубил, но едва ли. Така. О, супер, намерихме тикви. О! О! Така. И там виждам скелет. Така. О, мадафака. Ооо! Доста гадно в положение съм. О, зомби с енчантмент меч. О, what the fuck? The fuck, creeper? Ау, това темпо скоро ще умра. Така. После ще взема тиквите, когато стане ден. А сега трябва да се спасявам от тези тъпи зомбита. О, what the fuck, creeper? Добре, но сега трябва да видя къде е мод спаунърът ми. Ето е там е. Така. Имам доста проблеми сега. Така че няма да започне никак добре. Тук бъка от зомбита. Просто. Съжалявам, ако видеоклипа има лошо качество, защото не знам, просто има много голям екран и така се получава. What the fuck? Зомби, вилджер. Уоу. Може да видите колко зомбите има зад мен. И са много бързи. Като че ли. Така, сега ще се заоградя с кактусите. Така, доста гадно. Този епизод няма да случи нищо интересно. Вкут. What the fuck? Му става доста зле. What the fuck? О. Виждам се за зомби. Ела тук, тъпо зомби. Умри. Добре. Добре, това зомби. Уоу. Добре, това е като някаква армия от зомбита просто. Ооо. Ау. Добре, така. Доста гадно се получи. Мога просто да вляза ето тук. Тази
скапана мина. И така. Вече ще се скрия тук. Като някой бъзлил. Е така. Нямам торчове, нямам нищо. О, добре, може да помаймваме. Мамка му. Добре, така. Сега ще се направя една кирка. Ще скопая така. Сега. Надявам се тук да няма зомбита. Почти стана ден. Просто ми трябва овце. Така. Сега. Всъщност ще събере още малко мък. И мисля, че ще вече само да събера малко камъни за печка. И така. Сега ще се изкача нагоре. Така. О, да, точно ти ми трябваше. Добре. Супер, даде ми 2 кокала. Фък. Направих се една снимчица. Да, мисля, че вече е нужно да питя зомбите да изгарят. Аз ще продължа още малко видеоклипа си. Добре, тук изглежда, че ще умра. Накосам. What the fuck? Нима ще умра. Още малко. What the fuck? Добре. Come here, bitch. Yeah! Така. Да кажем, накосам от смъртта. Така. Сега. Crafting table. Сега. Значи ще си правя ето така.
Така, сега. Къде е космия? Ще изпека един кактус. Така. Ето. Бял, зелен, червен. Знамето на България. Така, сега ще се направя една каменна лопата. Добре, ще взема тези айтеми. И така, сега. Сложа тук, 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 тук. Така. И тук вече му стъпълца. И мисля, че вече мога да свършим с този епизод. И благодаря, че ме гледахте. Довиждане от мен.